Здравейте! Как сте? Всичко наред ли е при вас? Днес ще поговорим за манипулации. Какво е манипулация? Някой манипулира ли ни? Какво точно е манипулация? Манипулация е, когато някой се опитва да ни внуши вина. Примерно каже, ти си виновен. Заради тебе. А това беше твоя отговорност. Ти си виновен. Как може? Ти пък каква беше, каква стана? Това е да ви накара да се чувствате виновни и отговорни за тяхните грешки. Дори вие да сте признали вината и да кажете, да, случва се, съжалявам, просто сбърках. Нещо няма значение за какво. Те винаги ще продължават в този тон. Как да се отървем от тях? Как да им кажем стоп? Вие може да им кажете стоп, но те ще се обидят. Защо? Защото няма да могат да взимат ваши ресурси. А какво е ресурс? Няма да могат да взимат от вашето време. Няма да могат да взимат от съвет от вас, дори и да не го ползват. Няма да могат да ви вземат съжалението, защото те се изявяват като жертви. Манипулаторите са жертви. Те се изявяват като такива. Те не са такива, но на тях им харесва да бъдат в ролята на жертви. Понеже вие сте с добра душичка, с добра душа, вие постоянно намирате време, постоянно намирате ресурси за тях, постоянно ги съжалявате, давате им съвети, взимате ги под крилото, но те искат повече и повече. И дори да им дадете съвет, те не го приемат, защото на тях не им е изгодно да приемат вашия съвет, вашата помощ, въпреки че вие давате с отворено сърце, защото на тях не им е изгодно да излязат от тази позиция на жертва. Щом излязат от тази позиция на жертва, те ви губят вниманието, губят ви безплатните ресурси и всичко. Стойте надалеч от тях. Гледайте отстрани, погледнете отстрани какво точно прави манипулатора и ще ги разпознаете. Благодаря ви, успешен ден, до по-късно.